това записва. Така. Господин Олев, наскоро внесохте едно много важно предложение в Общински съвет. За съжаление, то бе отхвърлено от общинските съветници. Каква беше същността на предложението, което направихте? Значи, самото отхвърляне на това предложение, внесено в Общински съвет за спиране на продажбите на земи от Общинския поземлен фонд, бе гласуван на Общинския съвет без никакъв мотив. Всички общински съветници тайно се надяваха, че това решение, което е предложено, е съгласно спазване на закона за земята с стопанските земи. Но въпреки всичко, голяма част от тях се въздържаха и не бе прието. Това е важно, защото се засягат интересите на много голяма група граждани и представя голям обществен интерес за територията на община Сандански, тъй като в общината, по моя неофициална информация, има над 3000 души правоимащи, които имат право на обещания на земи от този фонд. С това ударно продаване на земи от община Сандански през последните 4-5 години, има голяма вероятност и опасност да не останат земи, които да бъдат, с които да бъдат обещени бившите собственици, на които се полага първо по закон да бъдат обещетени. След това има и други изисквания, които са след правото им на бивши собственици да получат земите си. Тъй като това решение не беше прието, аз продължавам и искам да изчиста, да изясня нещата до край. Какви конкретни стъпки предприехте? Следващата стъпка, която съм предприел, е да се обърна към органите, които имат отношение по този въпрос. Това е Министерски съвет на Република България, министър на правосъдието и омбудсмена на Република България с ясните въпроси. Въпросите са следните за сведения за гражданите на Сандански. Първият въпрос е, считате ли това мое предложение за основание за законосъобразно и правилно? Вторият въпрос е, има ли право община Сандански да продава земи от ОПФ, кога и при какви условия? Третият въпрос е, какъв е правният статут на земите, попаднали в ОПФ и за какво служат? Четвъртият въпрос към горе посочените институции е, законни, нищожни ли са продажбите на земи от ОПФ от община Сандански и с какво правно положение са извършените продажби след 10.8. Това е дата, на която е пред самия параграф 27 от закона. И с това се изчерпват четвъртата въпроса. Аз мисля, че достатъчно са обхватни, обхваща цялата тема. Ще чакаме компетентния отговор на тези три институции, висши органи на властта в Република България, за което съм приложил самото решение на Общинския съвет на град Сандански под номер 209, моето предложение пред Общинския съвет за спиране на продажбите от ОПФ и самия протокол от изказванията и дискусиите, които се бяха проведени на сесията на Общинския съвет Сандански. Как си обяснявате отказа на Общинския съвет да приеме вашето предложение? За мен е напълно непонятно и не знам за по какви съображения и с какви мотиви вътрешните не приеха това предложение, тъй като аз не съм законодател. Законодателът казва по какъв ред да се освоява тези земи от ОПФ и на първо място е поставил точно тези хора с бивши собственици, които по една друга причина са загубили имота си от застрояване на общината, на държава и така нататък. И много правилно е прието от законодателя според мен. Първо се обещават те и така нататък и други. Чак тогава, ако останат земи евентуално от този фонд ОПФ, тогава може общината да продава имоти и на други граждани. ОПФ е Общински поземлен фонд, да го кажем. Това е Общински поземлен фонд, много важен фонд, с много голяма обем такава земеделска земя. По моя информация са над 200-250 хиляди декара. И правилно законодател е решил, че тези земи са наистина останали от бивши собственици, по една или друга причина са останали, не могат да се възстановят, едни са отказали, други не са си ги искали и така нататък, но така или иначе това не са земи на община Сандански в никакъв случай. Това са временно пребиваващи земи в общинския фонд към община Сандански. Остатъчен фонд се води, което значи, че тя нямат никакви права да се разпореждат относно продажбата на земи от този фонд. Благодаря.